В Първо Йоаново, 4 глава, в 8 стих четем: Който не люби, не е познал Бог, защото Бог е любов. Когато четеме на съвсем оригинален език, Новия завет, който е гръцки език, ние можем да видим, че това е думата агапи. Думата агапи е много специална дума. Тази дума се използва за любов, тя означава любов, но специфична любов. Любовта между родител и дете. Тази любов, която родителят изпитва към своето дете. И Бог е нашият баща. Той ни обича с тази любов. Без причина Той ни е обикнал и Той ни обича. И с тази любов Бог иска да ни покаже, че Той е винаги до нас. Даже Словото ни разкрива, че дори и майка да забрави своето сучащо дете, Бог няма да забрави нас. Бог не ще ни забрави, Бог не ще ни изостави. И точно сега